През последните години бяха създадени много уникални устройства, които значително подобриха живота ни. Технологиите и науката постоянно се развиват. Човек постепенно разкрива тайните на този свят, но все още не е ясно защо са спрели да летят до Луната след кацането на американски астронавти на Луната. Няколко десетилетия минаха от тази мисия. Бяха се взели и почвени проби, поставиха американското знаме, дори бяха направени няколко експерименти. Полетът на човек до Луната позволи на науката да направи крачка напред, но изведнъж всички полети до Луната бяха спрени. Но какво всъщност се случи? В това видео ще споделя с вас възможните причини за отказ от пътуванията до Луната. Лунни проекти. История на създаването. Вероятно си струва да започна с обяснение как са създадени лунните проекти. Това е един вид борба между две мощни държави за превъзходство на целия свят. СССР при това време заема водеща позиция и НАСА са били наясно, че няма да е възможно да се намали разстоянието по директни маршрути. Било е необходим пробив, затова е бил създаден голям екип от учени за разработване на лунната програма. Около 400 000 души са се трудили за този проект. Повече от 110 милиона долара са били похарчени. Били са извършени много тренировъчни полети преди кацането. Земният спътник е изстрелял 10 самолета от серията Аполо и само Аполо 11 е приключила успешно тази мисия. След това историческо събитие през 72-а година американците са затворили всичките си проекти, свързани с Луната. След тях тя беше спряна и от СССР. Впоследствие е нямало повече полети. Не е съвсем ясно защо са спрели да летят до Луната. Лунната програма в Съветския съюз. Що се отнася до Съветския съюз, тогава нещата са били много по-тъжни с лунната програма. Сърцето на лунният проект е бил Сергей Павлович Королев. След смъртта му, позицията на Съветския съюз по въпросите за изследването на космоса са се влошили. По едно време Съветския съюз са вложили всичките си сили за първите стъпки в изследването на космоса, но изглежда, че след това не са им останали нито достатъчно средства, нито възможности, нито и сила. Полетът на астронавтите до Луната в подобна ситуация е просто невъзможно. Но защо тогава интересът за полет до Луната изведнъж е загубен? Какво се е случило? Сякаш вече са нямали интерес за развитието на земният им спътник. Може би са нямали финансиране или има други причини, за които предпочитат да не говорят. Извънземни и странни явления. Има теория, свързана с необяснимите явления и дори извънземни. Имало е съобщение, че на повърхността на Луната дълго време са наблюдавали много странни обекти и явления. Повечето от аномалиите просто не могат да бъдат обяснени. За да се запознаят и изучат явленията, през 65-та година е било създадено научно дружество. Участвали са висококвалифицирани служители, които са имали съответният опит и познания. СССР и САЩ са били добре запознати с необяснимите явления. Определено аномалиите са предизвикали голям интерес. Но какво се случило по пътя към Луната? Астронавтът Едуин Олдрин. Преди години в едно телевизионно интервю Олдрин е споделил наблюденията си, когато вече се е доближавал до Луната. Екипажът на Аполо 11 са видели светлини от иллюминатора. На Олдрин му се е сторило, че това е светещ пръстеновиден обект. Сякаш са ги придружавали, което е изглеждало много странно за междупланетното пространство. Освен това, Олдрин е вторият астронавт от мисията Аполо, който е стъпил на повърхността на Луната, заедно с Армстронг. Те са се натъкнали също и на странни скулптури, които са стояли на повърхността на Луната. Близо до мястото на кацане, те са излъчвали светлина и са били ясно създадени от някого. Какви са били тези светлини, кой ги е построил и каква е била тяхната цел, все още не е известно. В резултат на това, признанието на Олдрин е придобила сензационна популярност в интернет пространството и е била публикувана от хиляди новинарски сайтове по целия свят. Някои хора могат да продължат да не вярват на казаното от него, но той е минал от детектор на лъжата, който е потвърдил казаните от него думи. Мнозина веднага са стигнали до заключение, че Луната вече е била изследвана още преди години или просто тази информация се крие от хората. Уфолозите са започнали да се позовават на него. Олдрин многократно е отричал тези версии, уверявайки, че думите му са били разбрани погрешно. Той никога е нямал предвид извънземни или някакви извънземни цивилизации. Тази светлина най-вероятно е отразена от Слънцето, а може би слънчеви лъчи изстреляни от панелите. Но едно е сигурно, светлината е била много ярка. А може би това не са нито слънчеви лъчи и извънземни, а нищо съвсем друго и непонятно за науката ни. Още
още един нюанс, който много учудва, е, че астронавтите са се прибрали с много висококачествени снимки от Луната, така и по пъти към нея. Но снимки на тези странни светлини така и не са предоставили, или по-скоро не са показани на човечеството. Истина или не? Целият този шум е породил друга теория за причините за прекратяването на полетите до Луната. Астронавтите не са спрели да летят до спътника на Земята, поради простият факт, че те никога не са били там. Привържениците на конспиративните теории са убедени, че това с кацането на Луната е огромна измислица. Измама създадена с помощта на кинотехнологията. Предполага се, че всички снимки и кадри от кацането на астронавтите са направени от известният филмов режисьор Стенли Кубрик по специална поръчка. Предполагам, че се досещате за причината – Гагарин. Американците не са можели да стоят на едно място, след като руснаците вече са успели в това. Но преди години НАСА са публикували снимки от мястото на кацане. За тази теория до ден днешен се говори. По всички данни изглежда, че наистина американците са били на Луната. Изглежда, че това са неща, които никога няма да научим и разберем. НАСА е посочила точните координати, публикувала е подробни снимки на ракетата носител Сатурн 5, който е бил изстрелян още преди Аполо 4 до Луната. След мисията на Аполо е било решено всички ракетни носители да се разбиват на повърхността на Луната за експериментални цели. Сеизмичните измервателни уреди, инсталирани преди това от астронавтите на Луната, са можели да измерват ударите по време на сблъсъка. Това е безценна информация, която им е помогнала да научат повече за състава и плътността на Луната и като цяло може би най-важното за вътрешната структура. Разбира се, че това са само предположения. Ако скептиците не могат да бъдат убедени за теорията, свързана с Стенли Кубрик, тогава искам да споделя с вас нещо, което ще ви учуди. През 70-те години мисия Аполо 16 заедно с астронавтът Чарлз Дюк на повърхността на Луната са оставили семейен портрет на Чарлз. На снимката той е със съпругата и децата си. На гърба на снимката Дюк е написал на ръка следния текст: "Това е семейството на астронавта Чарлз Дюк от планетата Земя, който кацна на Луната 20 април 72 година. Тъй като на Луната няма вятър и влажност, тази снимка все още трябва да се намира там, в безупречно състояние." Има друга, по-прозрична теория, която обяснява прекратяването на полетите до Луната, загубата на интерес. Няма ли са необходимост след първото кацане на Луната? Също така е нямало реално приложение или ползи от това. Когато за първи път са кацане на Луната е било по-лесно, защото е имала както обществена, така и политическа подкрепа. И цялото население се е обединило около мечтата за изпращане на човек на Луната. Особено когато двубой се е водил със Съветският съюз и когато целта е била постигната, не е останала необходимост от пътуване до космоса. И реално сега човечеството няма задачи на Луната. Някои експерти активно популяризират идеята, че в бъдеще могат да се пращат роботи. Те смятат, че при правилното програмиране те могат да се справят с тази задача. Що се отнася до Луната? В момента наистина човечеството няма нужда от това. Същите пустини заемат 11% от земната територия. Има атмосфера, предпазена от космически лъчи, можете да дишате без скафандър, а температурата, макар и висока, не е смъртоносна. Но в същото време някои страни все още имат планове да изпратят човек на Луната. Япония е една от тях. Тя иска да изпрати свои астронавти до 2300 година на Луната. Целта, според данните, предоставени от Японската агенция за аерокосмически изследвания, е за изследване на повърхността на Луната. И накрая, най-очевидната причина за прекратяването на полетите до Луната е липсата на пари, защото по време на Аполо 17 през 73-та година е започнала и петролната криза. Тогава мнозина са поставили под въпрос необходимостта от отклоняване на парите, средствата и усилията в изследването на космоса. За полет до Луната американците е трябвало да изхарчат повече от 120 милиарда долара, а такъв бюджет не е разпределен в разгара на мисиите на Аполо. Тогава НАСА е получила 5% от федералният бюджет на САЩ. Днес получава само 4 десети.